Сливен е град в югоизточна България и се намира на стратегическо за страната място между столицата и Българското Черноморие. Неоспорима е щедростта на природата към Сливен, богат на туристически и исторически интересни обекти. Тук ще усетите духа на историята и традицията, а заедно с това съвременната динамика и многообразие. Неповторимото съчетание се налага във всички области на живота, включително и в спорта. Градът е утвърден център на автомобилизма и традиционно добър домакин в провеждането на Рали Сливен вече десетилетия. Все по-добре се развива хотелската база, което подобрява условията за състезатели, съдии и зрители, както и за гости на ралито. Историята на Рали Сливен започва още през 1970 година, когато тогавашното рали Златни пясъци става кръг от Европейския шампионат и състезанието включва трасета от Сливенския Балкан. През април 1976 то става кръг от Републиканския шампионат на България. През 1997 Рали Сосер Сливен е включено според специално споразумение между Българската федерация по автомобилен спорт и Югославската автомобилна федерация, като кръг от Югославския републикански шампионат. През 2001 Сосер Сливен за 17-та поредна година е не само с марката международно, но и утвърден кръг от Европейското първенство с коефициент 10. През 2011 година в маршрута на състезанието е включен супер специален етап в рамките на град Сливен. Етапът се проведе до стадион Хаджи Димитър и се радваше на голям интерес от страна на феновете. Тази година Рали Сливен ще има честта да бъде част от ARC шампионата. За поредна година подготовката по най-обичаното българско автомобилно състезание тече с пълна сила. Включването на Рали Сливен в програмата на ARC ще позволи България и Сливен да бъдат представени като световна туристическа дестинация в качествено нова светлина. Тазгодишният 11-ти кръг от International Rally Challenge се очаква с огромно желание и нетърпение. Организаторите от Автомобилен спортен клуб Сливен обещават интересни промени в трасетата на отсечките, а за зрителите, които ще наблюдават супер специалния етап в града, също са подготвени интересни изненади. Град Сливен се отличава и с единственото професионално рали училище в България. Рали училище Павел Жеков обучава професионални рали пилоти. Отличава се от училищата в Източна Европа с преподаването на високо научно-методологично ниво. През обучение са минали пилоти от Европа и Близкия изток, както и повечето български пилоти, като една част от тях стават шампиони. Рали училище Павел Жеков разполага с богата материална база, учебно-тренировъчни автомобили и специализиран кабинет, оборудван със съвременни симулатори. Уважаеми състезатели, скъпи фенове на автомобилния спорт! С голямо вълнение очакваме дебюта на Сливен Рали в календара на Intercontinental Rally Challenge 2012. За нас това е изключителна възможност да се насладим на любимия спорт и на едни от най-добрите пилоти в Европа. Историята на Рали Сливен започва още през 1970 година, когато тогавашното рали Златни пясъци става кръг от Европейския шампионат и състезанието включва трасета от Сливенския Балкан. През всички тези години автомобилният спорт е печелил все повече почитатели и успехи, благодарение на общите усилия на състезатели и организатори и не без огромната подкрепа и любов на нашата публика. Ето защо дните между 28 и 30 септември ще бъдат много специален момент за всички тук. Сливен се подготвя с голямо удоволствие да посеща състезателите, техните екипи и почитателите на този динамичен спорт. Като кмет на общината ще направя всичко по силите си да се чувствате отлично и да намерите приятели сред нас. С нетърпение очакваме да ви кажем добре дошли!